Здравейте, приятели! Месец май е любимият ми месец. Тази година малко по-често дъждовен. Но пък какво по-хубаво от един дъждовен следобед в добра компания на хубава книга. Това е една от причините днес да посетя панаира на книгата "Алеите пред НДК" и да посетя моите приятели от издателство Вдъхновения. На тяхната шатра има много и различни заглавия, свързани с здравето и красотата. Ще намерите литература за обмяната на щитовидната жлеза и обмяната на веществата, вдъхновяващи дневничета, много интересни здравословни готварски рецепти и нещо, което аз избрах за подарък на много мои приятелки. Щастлива всеки ден! На щанда може да намерите и моята нова книга "Хаштаг избирам хомеопатията", в която разказвам за възможностите на този нежен метод за лечение и профилактика. Тя е подходяща за всички родители, които биха искали да отглеждат децата си здрави и спокойни. Панаирът на книгата продължава до неделя. Заповядайте! Очакваме ви!